Здравейте, здравейте хора, аз съм Лидо Ди и добре дошли в един влог. Да, но не е имал влог, понеже не съм взял много от нас. Беше студена, студена и люта зима в Дания. Днес, не беше, сигурност. И днес сме с Галка и с Яфорина, някой от вас го знаят, жена му и детето му. И ще ходим на някаква като... Хелзинг, къде сме? Хелзингьор сме, Хелзингьор. И после ходим в Хелзинг. Замъка на Хамлет. В Хелзингборг на Фервота, а това отсреща е замъка на Хамлет. И сега ще ходим вътре като музей. Нещо подобно. На хората, които не могат да дойдат до Копенхаген. Как няма мога да снимам? Ще мога да снимам, разбира се. Да, намираме се на колко? На 70-80 км от Копенхаген? Нещо такова. И да. Манджи и някакво хале. Ох, те халетата са най-вкусните вътре, човек. Вие ходили сте там в... Ходихме. Да, и да, най-вероятно и в този клип, като всеки един друг, когато сме навънка, ще има храна, така че... Сорка! Хора, има отдавник. Отдавник. Ай, звали ме. Отдавник, само да вземеш, може да го настъпвам. Ще го настъпваме, не го настъпва, Галки. Не го настъпва, Горкия. Ай, така може. Тук има още една ръка. Която се мъчи да се спаси, но няма да успее. Трябваше да направим цели хора. Все повече се приближаваме, между другото днеска е доста мъглило. И вече сме в замъка, хора. Сега съм на хеликоптер в момента отгоре. Качихме се на хеликоптер. Прави хеликоптерски звуци. Не знам. Не, това фактически е умален формат на замъка, в който отиваме, хора. Изглежда супер як, между другото. Замъка на Хамлет. Добре, ти казах, че някой смеща имам помисля, че с хеликоптер го снимаш. Ти много се правиш на отвора на тази сега. Чакай, ще го снимам за Инстаграм. Каква е инстаграмърка си ти, бе, Галя? Уоу. Доста. Това е гигантско, е, хора. Introduction. Не знам къде сме обаче. Уау, това е вътре в самия замък. Той е от четвърти. Вижте едно време. Тук сигурно са правили танци, манци едно време. А сега те надо. Това тук едно време съм си го представям, са си правили такъв танци, манци, човек, някакви. Ема, в кой е отярдат? Където шатри, пирове, мирове. И за сигурно там говори. Вижте, да. Това си гигантския замък, човек. Това ли е Хамлет, фактически? Някакъв кинг е, ма. Малко е тъмно, хора, ще не извините, обаче тук няма осветление, не знам що. Коя си ти, бе? Кажи си името! Сашки, кажи. Чай, че сега ще ме стресни, но тук знаете ли какви някакъв път има такива пранкови, представиш ли? Направо ще се подрискам. I live beyond the roof. Значи ти живееш на ръба. Това ти е адреналина. Да, е. Тук ще извърших крайм. Това са някакви писма тук. Надявам се, ме интересно, хората, замък. За първи път съм в истински замък, между другото. И тук са били някакви такива чиновници, деца. Бай, са писали така списалки. Канцелър. Галя, ти ще наруши си закона. Не пипче пляс. А това е таваните, хора. И тук, драги дами и господа, бе, тук няма никой ехо обаче, защото има килими по стените, човек. Не дава да влезем тук да разгледам едното. Има мечка на земята, или не глиган е това, глиган? Да, от глиган. От глиган е тук кралското легло, където са правили шушумиго. Е, там има още едно. Камината тя го... Не знаеш ли какво е шушумиго? Не. Е, съжалявам се. Аз съм малко. Не знам как не знаеш какво е шушумиго, ама добре.
Ти много знаеш, според мен това не е било да пробиш. Това е било за антиобличаги, това е красно. Вижте, имат врата. Да. Обаче са моделни, да. Значи кралицата отива на бързо при краля, защото той го мързи. Как беше? Шуми го и после се връща да спи тук. Вижте полюлея моите думните глата в него. Малко по-високи. Това е... те няма карта. Е, хубаво, аз само го погледнах. Да се ти играе и той е да погледне карта. Ти да видя дали е играл правилно карта. Не е играл правилно карта, сигурно. Той е загубил. А, водичка? Някой жаден с две чешми. Толкова е студена като... Знаете що в това? В Англия са... Да е така, също толкова е студена. Отделно що? Защото... Сега ще ви обясня. Обясни на хората, да. Топлата вода не се пи от нея. И така, само за къпане, нали? И тя не е била пречиствана и такива неща. Докато студената вода... Ето, в принцип на една мишка, която са двете води, но пак мога пусна само студената или топлата. Да, ама оттам се идва от различни места. Знаеш? Вече е, мото там пише си. Явно това е предвидец. А, не, вау, а те... Как се рисува това нещо, е? Вие удили сте? Сигурно е много лесно. Да, мога да кажа. Галя, нали е номер на рисувателка in Bulgaria? Кога ще нарисуваш нещо такова? Кога ще нарисуваш такъв портрет голям? Утре. В формата и такъв, значи слагаш цялата стая, да, на пода и правиш на диди портрет. Супер, навицам. Да не падне само, че е 100 евро тая корона. Вече съм официално най-новия кинг. Ох, и сега Галя макара 150 стъпки нагоре да ходим, хора. Това ще отнеме време. 145. 150 са не лъжи. Бей, направо му заблях краката му с контра. Бей, умекнаха ми краката. Сега ще ви покажа какво виждам. Okay. Сега сме тук отгоре, където бяхме. Бяхме там долу при малко, сега сме тук надгоре. О, бе, то блесна, слънце, мънци. О, това от среща хора. Лодки. Бъдето вижда много яко. А това е око по-долу. Дехме пак покрай него. И там други. Много добре е защитено, обаче това замък. Галя, нямам въздух. Честно ли? Да, си виновна. О, уморих се. И в момента сме хора отдолу под бабунката. Нещо като затвор. И тук има тая брутално яка статуя. О, Галя е истински викинг, хора вече. Галя и истински викинг. Кръгочата физиономия. В момента се намираме в някакво мазе под земята, където сигурно съм, че пише ЦСК между другото. Да, ЦСК пише. Уоо, бандали. ЦСК София Ботев. Въй! ЦСК София Ботев. Окей, в замък под... подземната в килиите на замъка. 100% Българи. Вандали, Марта. Българската цвета по пандена. Радка. What the fuck? Кой е драска от тука по тия... Радка, бе. Те са луди хора. Ма не, не е само на български. Мартине. Гиро. Пире. Гиро ли е? Нема, това тук сигурно беше българско. Да, Галка го написа това бая, бе, не бях аз. Да не паднеш, Галя? Да, като почнеш да снимаш, ще правим различни салта. Какви салта? Аз снимам, бе. Няма правиш салта, ей. Какво правиш, Галя? Добър, ти си на 360. Не, направи 360. Браво, малката и тя иска да скача. Оп, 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 оп. Мой ред ли дойде?
О, съблечето, значи работата сериозна. Нямам, не взимам го. Нямам го. Тола. Встань. Бей, то е страшно. Ай, разкричи краката. Да, сега ще се скъсат това. Ще се скъсат. Скъсат по тебе, попадаш на 3 метра. Хора, до сега бяхме в Хелзингьор, сега отивам в Хелзингбор. Ще как бъдем на ферибота, на за ферибота среща. Ферибот, чай, не се вижда. Ще се види, сега като отидем ще се види. Once before you open the door. Ай, това е гледно. Хора, братле, срам злай. Къде ще е срам, мене? Гледат хора. Ай. Аз се правя на Леонардо. Нека си гледат от мен, ако ме интересува. Пред мен, нали аз не ги виждам. Фанете се. Ръцете, аз ще държа. Да бе, и снимай така назаде, как се гаде. Уоу, много яко. Хора, вече се намираме в Хелзинборг. Да ви кажа честно, Швеция мяза много на Дания. Какво чудо, какво... О, чудо, че там може да снимаш. Уоу, това е яко. Това е яко, да. Това е яко. Това е яко. Търсим ресторант, къде да припаднем хора в момента и се гледаме заближително. Това е яко, това е яко. Его, Хелзинборг отзади пише. Ай, на тъскова не аз кача, забрави. Айде, на тъскова не аз кача отгоре. Никакъв шанс, забрави. 100%. Забрави, ще помахам отгоре. На тъскова не аз кача, ми. На тъскова не аз кача. Никакъв шанс. Тук не позна. Това не е 150 крачки, това са поне 500 крачки. Никакъв шанс. Няма да се кача, няма да се кача. Просто не, твърдо. Приятелката ми е луда. Започваме да се изкачваме по кръглата кула. Гида естествено ме заряза, защото каза, че имало прекалено много стъпала. Но аз реших, като истинска Ялка Пауър, да се изкача догоре и да видя какво има на върха. Така че елате с мен, yes! Влязахме в една стая, доста интересна. Не знам какво се намира тук, защото има доста зачетене, но има някаква странна игра. Също така е направено като стая. Има доста надписи. Ето тук може да видите. Има и на английски, само някой да има времето да стои да чете. Прочетах малко всъщност какво се е случвало в тази кула. Тази кула е била наблюдателна и се е използвала по време на война, за да може шведските крале да водят армията си. Не приличам малко. Долният етаж е служил като рецепция. А тук, на горния етаж, дори по мирно време, кралете или управляващите в Швеция и в този град специално са можели да наблюдават и да контролират жителите на града. Ето от тук са наблюдавали. Какъв прекрасен прозорец. Има още много история, кои точно са били управляващите и какво са правили, но аз прочетах много малка част. Ето може и да слушаме тук, но няма време, понеже Дидо ме чака. И мисля, че Дидо на празване дойде, защото стъпалата не бяха все пак чак толкова много. Да, малко съм задъхана. Може да видите. Има невероятна гледка тук. Целият град се вижда. Даже ако беше малко по-ясно времето, щеше да могат да се видят още повече неща. Но и така е достатъчно. Даже искам да погледна, може би ще успея да видя Дидо. Ако гледна надолу. Ето, последен шот на тази красива гледка. Колко ли мога да приближа, дали ще се виждат някакви хора? И какво викаше това десертче, брато? Еми, паниран камембер, ако не знам, не знам дали... Паниран камембер с ананас. От какво беше сладкото обаче? От нещо... някакъв джем. Клаудбери джем. Кое е клаудбери, бе? Не знам кое е това. И паниран магнонос, мисля, че е това. Няма го питай паниране магнонос. Ти го опитай. Айде, аз съм че магнонос. Не искам, аз не обичам магнонос. Айде, опитай малкото е това. Айде, опитай една от крайче. Паниран ли е веса? Да. На магнонос. Хайло, колко е гадно. На магнонос ли има вкус? На горчиво има вкус. Това може би е само украса. Готина азиатска храна. Да я видим сега ти за какво става дума. Я бодни го с лъжички. Махнете го това, да не ви се попадне, защото е много гадно. Някаква крупкава, обаче е гадно. Това май е само панировка, май. То се разтича това. Не, разтича, това е, между другото, десерта, не?
Това е да, десерт. Извеш по-винатен десерт. В смисъл, набрал стои панираното да самоубиш награда за десерт. Солено сладък десерт за десерт. Чакай, ще ти сложа малко. Си служи. И той ти се ухъпни, де. Аз ли ще го ям? Тя е първото на тебе, давай. О, добре. Айде. Оценка от 1 от 10. Като сладко върху панировка. Но сега ще опитам тогава. И хора, това е моето превозно средство. Сега ще се кача и се заминавам към България. Приятели, айде влезе в кораба. Влезе в кораба. Кой ще правиш кораба, Мигаля? Смятам да отплавам към далечни страни. Към кои са тези далечни страни? България, обаче няма кой да ме държи така. Не се допиве. Като няма кой да ме държи, само. Хора, отиваме вече обратно в Копенхаген. Нашето скромно градче. А, трябва да реша. А, той има виж като ключ. Какъв ключ има? Виж като ключ има и трябва да го избута. Кое, за кое да игра? За Клонг Танал отгоре ще игра. За кое да игра? Джаубон, това какво е Джаубон? Какво се прави, бе? Акти на момент, лив бета. Кое е това Джаубон, бе? Някой знае ли кое е това Джаубон? Абе, така гривна май е... Какво е гривна? А, тъпо. А това? Acer, ай за то с Acer ще играе. Зими фитнес гривната, да е. Ай, така е, виж Acer, тук някакъв е таблет, телефон. Добре, айде взима таблет. Значи трябва да ми да мръдна надясно и това трябва да го дам да е точно по седата. Не знам. Да влезне да избута това, бе, бате, ма. Кумо, няма време. Няма време. Той има 25 секунди. Така? Според мен това не е. Нагоре как е? А, оп. Дай, бе, дай това. Как се държиш, бе, брат? Е, откъде да знам, че трябва да се задържи, бе, човек? Не, ти да се ние, така е ябър. Не се отпускаш ли да пришеш, така е ябър, човек се. Това ли беше задържи, бе? И хора, тук, ако не бях забрал да си включа микрофона, щеш да е много добре, но все още съм нов с камерата, както знаете, това е първият ми влог с нея. И да, ако има в моменти, в които се чувам странно, това ще отгоре зад камерата, ти първо я разучавам, но да, тук ви пожелаваме страхотен ден и надявам се този влог да ви е харесал. Ще има линк в описанието към на Галка Power канала и към моя, даде моя се го знаете, но както и да е. До следващия път, хора, аз бях Диоди, надявам се това да ви е харесал. Чао, чао!